И здравейте, портокалчета! Ние сме на спирка Враца. Аз съм на спирка Враца и ще снимам електричката Берковица София 70 201. Ето сега я очакваме. Ето. Това са портокалчетата. Ето го, ягодката. Здравей, ягодки! Да, и сега от Берковица за Монтана и от Берковица за Мездра. Ягодката откача. И сега той ще стои тук, аз ще се ходя с 70 стъпки. Не виждам какво снимам ягодки. Сета. Ето, идва. А във всяка събота и неделя ще има по едно бонус видео. Да знаете, портокалчета. Тази електричка доста бързо се движи, това ми прави впечатление. Ето я. Ето я идва електричката. Портокалчета. Която е с малко закъснение заради друга електричка с 70-202 за Монтана от Мездра. И това е електричката. Най-омразна влака. Ето я. Аз много малко го обичам. Ето я. Дали ще свири? Не знам. И ето вратичката. И ето там има един човек, дето и още е такова. Ето тръгвам. И ето тръгва, ще я снимам. И ето я. И това беше портокалчета. Чао! И да знаете, всяка събота и неделя очаквайте по едно бонус видео. Чао! Абонирайте се за канала. Чао!